искат да ме погребат. Притеснен съм, няма нужда да те лъжа. Моля се на Господ да не крещи, когато дойде време да се пържа. Няма къде да избягам, губя приятелите си, шиба на работа. Когато бях богат, всякакъв респект, а сега съм сам. Спирам пистолет в главата си и казвам молитва. Получавам видение как умира. Господи, там ли си, кажи ми, изгубен ли съм, защото съм самотен. Мислих, че имам приятели, но накрая ще умра сам. Няма къде да избягам, изпълнен съм с ужас и на никой не му пука. Затворен ковчег на погребението, никой не присъства. Има ли бъдеще за един убиец? Промених се, но това не обещава утрешния ден. За това оставам престъпен и съм страст. Винаги стреляш, нападам тези нещастници в лудостта си. Чудят се дали съм обречен да ида в ада. Ада не може да бъде после от това, защото дори и сега съм в него. Не ми карай да те нараня, защото не искам да го направя. Виждал съм убити заради телефонни сметки. Никога няма да умра, ще се върна прероден като скапан Мак 11, защото в рая няма недостиг на гангстери. Казвам ви, вие не ме познавате. Ха-ха, не се страхувам да умра, не се страхувам да умра за приятелите ми в рая. Не се страхувам да умра, искаш да живееш вечно ли?